С и Д. Букви 2 – част от нашата специална азбука на здравето. Досещате се, че С и Д не са просто букви 2, а важни витамини, необходими за добър имунитет, добро психическо и физическо здраве. Тук пред мен има 3 портокала, 4 ябълки, 2 лимона, 3 кивита и купичка боровинки, които днес трябва да си хапна, за да си осигуря необходимото количество витамин С на организма. А тук съм си приготвила гъби, кашкавал, яйца и прясно мляко, които също трябва да включа в дневното си меню, за да си осигуря необходимото количество витамин Д. Но те не са важни само за мен. Всичко това трябва да умножа по 4, за да има за всеки член от моето семейство. Досещате се, че ежедневието ни е вау и когато не успеем да си хапнем всичко това, допълваме нашите ястия с тези 4 капсули. Ако се препознахте в част от мен, майка, домакиня, работеща жена, осигуряваща си и допълнителен доход, запомнете тези 2 продукта – органична суперплодова енергия С и органичен витамин Д.